Здравейте! Днес ще ви заснема практиката, която правя като моя сутрешна рутина вече много отдавна и за която наскоро разбрах, че всъщност способства изключително много и подпомага тялото да изхвърли токсините чрез лимфата. Ще ви напиша в текст върху кои меридиани работим и къде те се намират, защото когато започна да показвам, на мен ми е трудно все още да говоря. Само ще ви кажа, че тази практика има поне 3 ползи. Първата е, че събужда енергийните канали и енергията започва да тече в тялото ни. Тоест събуждане. Не на празно тази практика първоначално се нарича енергиен шот, като един шот с енергия рано сутрин. Второто, което прави, е да възобновява клетките. Третото, което прави, е да спомага освобождаването на токсините чрез лимфната ни система. Практиката е не повече от 10 минутки. Може да си я направите и повече. Аз започвам да ви показвам. В описанието на видеото ще ви напиша кои точно потупвания са за кои... Забравих думата, за кои меридиани. Окей, да започваме. Свиваме и умруче. Ето така, не точно в много свет умрук. Ето така. И започваме с падинката и тук между ключицата и рамото. Започваме с потупвания, като не се галим, а се тупаме, за да усетим хубаво вибрациите. Може да започнете да кашляте, може да започнете да се прозявате, може да започнете да се уригвате или да изпускате газове по други направления. Това е нормално, не се притеснявайте, не се стискайте. Дишайте през носа, издишайте през устата. Тук работим върху меридиана на белия дроб и бъбреците. Обикновено, ако има задържани секрети в белите дробове, те започват да се отделят и да предизвикват кашлица. Продължаваме от вътрешната страна на ръката, чак до длънта. И обръщаме от външната част на ръката, чак до рамото, като го заобикаляме и тупаме зад рамото. И отново надолу от вътрешната страна до дланата и от външната страна нагоре. Днес ще го направим 3 пъти. Минимум е 3. Оптимално се препоръчва да е по 9 пъти на всяка ръка. Сега правим същото и с дясното ни рамо. Отново лява ръка, падинката и започваме да тупаме. Дишаме през носа, издишаме през устата. Ето веднага, на мен ми действа изключително започвам да кашля и да отделям секрети от белите си дробове, както и секрети от носа. Продължавам с изтупването на ръката от вътрешна страна и нагоре по външна страна. На рамото хубаво, завъртаме. В момента, в който го превърнете във ваша сутрешна рутина, тази практика отнема не повече от 5 минути. Обаче ползите от нея са просто невероятни. Аз се чувствам изключително свежа. Пропуснах да ви кажа, че всъщност, освен всички други ползи,
изключително много добре влияе за успокояване на нервната ни система. Приключихме с ръката. Сега започваме. Значи за жените заобикаляме гърдите и минаваме ето тук и стигаме до тазовите кости. Значи тазовите кости не са ни тук. Ето тук дори да сте пухкави, просто си намирате тазовите кости. За мъжете може да минавате и през гърдите, няма проблем. Движението, ето тук започваме от тимусна жлеза, заобикаляме гърдите. Ето тук и стигаме тук. Тук блъскаме няколко пъти. Блъскаме не много добре. Утряме. И продължаваме по вътрешната част, средата на корема нагоре. Пак стигаме до тук. И пак обикаляме. Задържаме на тазовите кости. Минаваме през средата на корема. Не натискаме гърдите си, по-лекичко там. И отново тук. Така. Сега преминаваме към вагиналните гънки, за което лекичко отпускаме краката и започваме да стимулираме там. Удряме така, че да не ни боли, но не и да се галим. Сега продължаваме с бъбреците ни. Навеждаме се леко, отваряме горе плешките и започваме да удряме. Движението е ето така с ръцете. Удряме областта на бъбреците. Може надолу към кръста. Пак да се върнем. В надбъбречните ни жлези има натрупан изключително много стрес. По принцип там се складира страха и стреса. А там е и жизнената ни енергия. Тоест, ако се чувстваме много често изморение, хронично стресиране, означава, че имаме умора в надбъбречните жлези. Хубаво е да си обърнем внимание на жлезите, да си ги масажираме и да си ги потупваме. Продължаваме с краката. Минаваме от външната страна на краката надолу и от вътрешната страна на краката нагоре. Отново с юмруци. Сега правим 3 пъти. Хубаво е да се прави. Може да започнете с 3, после с 5, 7, докато стигнете до 9, за да можете спокойно да наблюдавате как точно се чувствате. Така. И сега с длани започваме. Навеждаме се и от задната страна на краката. А отпред отново с длани по предната страна на краката. Отново с длани по задната страна на краката и по предната страна на краката. Така. Това е първото, което направим. След това започваме да се тръскаме. Пускаме тялото и с леки подскачащи движения се изтръскваме. Хубаво. По този начин раздвижваме лимфната система. Загряваме тялото. Освен това, сякаш освобождаваме абсолютно всичко, което ни тежи, което ни е тежало. Такива ни пружиниращи движения са. Просто се
изтръскаме, хубаво отпускаме дланите. Не се стараем да сме красиви, да сме секси, да сме готини. Просто се отпускате максимално, тръскате отгоре всичко. Рамене, всичко. Дигаме ръце. И така ги разтръскваме хубаво, защото това движение всъщност много ни липсва на нас в ежедневието. Едно време хората, като са се беряли, нали, плодове, грозде, някакви неща го правят. Обаче ние го нямаме в момента. Така че не е излишно просто да се вдигаме ръцете, изтръскваме краченцата. Хубаво, много хубаво ги изтръскваме. Изтръскваме всичко, което не ни е нужно вече, като емоции, като килограми, като затлачвания, абсолютно всичко, което усещаме, че ни е в повече и ни затормозява. И сега малко просто движението е на пръсти, на пети, на пръсти, на пръсти, на пети. Може да вдигате ръцете и да ги сваляте. Може ли просто да си ги оставите поне една минутка. Така хубавичко набиваме стъпалата в земята. Всички тези 3 комплекса, които ви показах, като цяло може да си ги правите и по-отделно. Но аз препоръчвам да са заедно, защото ето виждате, те ще отнемат не повече от 15 минути за деня. В една 15-минутна рутина, за да дадете на себе си и своето тяло нещо, което е супер полезно за него. Не мисля, че са много тези 15 минутки. И продължаваме сега малко с такива спонтанни движения. Просто оставете тялото си да направи това, от което има нужда да направи в момента, за да може тази енергия, която освободихме, хубаво да се разпростре по всичките ни клетки, по цялото ни тяло. Може движенията ви да са бързи, може да са танцови, може да са по-игриви, точно от каквото има вашето тяло в момента. Усетете го, дайте му го. Аз се изпотих, настроението ми се повиши, чувствам се много готина след тази практика. Благодаря ви, че ме изгледахте. Прекрасен, щастлив, слънчев ден от мен. Чао!